Здравейте, приятели! Аз съм alex@alexamakeup.com и ето, че най-накрая отново съм с вас. Доста време ми отне да заснема ново видео от последния път, но най-накрая намерих време и ето, че видеото вече е факт. Днес ще ви споделя как да направите ето този грим в прасковени нюанси, които на мен са ми лично много любими. За целта съм използвала единствено и само палитрата на Too Faced Sweet Peach, новата им палитра, за която скоро ще има ревю в блога. И много снимки, така че да видите дали това е вашата палитра или не. Мисля, че е чудесна за лятото, подходяща е за много различни типове грим. Ако пък желаете да следите и други такива предложения от мен, можете да ме последвате в Instagram, Facebook или пък да се сабскрайбнете към канала ми в YouTube, за което ще ви бъда много благодарна. Ами, нека да започваме! Първото, което направих днес, тъй като имам доста тестери, събирани откъде ли не, от кога ли не, реших да започна да ги използвам. Нанесох именно кремчето на Vichy Aqualia Thermal. Това е друг такъв, който също имам, абсолютно същия, върху кожата, за да я хидратирам добре. И другото нещо, което е важно да не пропускате, особено в летните дни, нещо, което аз по принцип не пропускам дори и в зимните дни, това е да нанеса слънцезащитен продукт. Ето това слънцезащитно кремче или по-скоро гелче. Него съм нанесла върху лицето си. Това е Фризидерм, гръцка марка, доста приятен продукт. Можете да видите ревю в блога ми, мисля, че последните постове е именно за него и да прочетете малко повече за този продукт и това какво представлява. Много добре седи върху лицето, много добре матира. Страхотно е. То ще бъде включено и в всъщност видеото ми с новите придобивки. Там ще ви разкажа малко повече за него. Както казах, вече съм нанесла хидратация, както и слънцезащита. Затова направо ще започна с фондютена. Днес реших да използвам Healthy Mix на Bourjois, само че този път той не е в номер 54, този, който използвах преди, тъй като се оказа, че ми е вече доста тъмен. Ще използвам номер 52. Като него ще го нанасям с една много странна овална четка, която поръчах наскоро. За нея също ще ви споделя в видеото ми с новите придобивки. Всъщност се оказа, че много добре нанася продуктите върху лицето. И сега ще видим какво ще направим пред камерата. Нанасям съвсем тънък слой от продукта, тъй като искам лицето ми да изглежда малко по-сочно. Сега ще допълня фондютена всъщност с коректор, който ще нанеса под очите. Това е отново Healthy Mix на Bourjois и отново в номер 52. Той чудесно пасва и се допълва с фондютена и успешно прикрива тъмните кръгове под очите, тъй като е по-гъст и наистина върши супер работа. Него ще нанеса на малки точици под очите, като отново ще го прилея с четката, която използвах за фондютена. Дойде момента, в който трябва да фиксираме фондютена и коректора. За целта ще използвам също нов за мен продукт. Това е пудрата на Laura Mercier, така хвалената в интернет пространството пудра. Днес ще използвам обаче да фиксирам зоната не само около очите, а и цялото лице и да видим какво ще се получи. До сега съм използвала наистина само за зоната под очите. Резултатът наистина е много приятен. Ще използвам ето такъв тип четка и с леко потупване ще фиксирам навсякъде по лицето. За тази пудра отново ще ви споделя в видеото с новите ми придобивки. Скоро ще има и ревю в блога за нея. Фиксирахме вече и фондютена с пудра. Сега започваме с очите и днес ще използвам отново Color Tattoo на Maybelline. Това е цвят Crème de Nude, неутрален цвят, който ще ни служи за основа на нашия грим. Него може да нанесете както с четка, така и с пръсти. Аз ще го нанеса с пръсти върху клепачите, чак до зоната под самата вежда. Днес наистина има много нови продукти, които ще използвам, но за всички тях ще ви споделя в отделно видео, някои от тях наистина са страхотни. Ще използвам новата палитра на Too Faced, това е Sweet Peach. Страхотна, мирише на прасковки, много е хубава. Подготвила съм и ревю в блога за нея, ще го публикувам съвсем скоро. Първо ще започнем с цвят Pure, ето този цвят тук, като го положим в сгъвката на клепача.
Положили сме от цвета от началото на окото до края по цялата сгъвка, така че да предадем добра дълбочина на окото. И продължаваме отново с един друг малко по-тъмен цвят. Това е цвят Charmed I'm Sure. Ето този последния в ъгъла долу, ниско. С плоска четка взимам от цвета и го нанасям непосредствено върху този цвят, като гледам да не излизам от очертанията на предходния цвят. Предадохме лека дълбочина на клепача и сега в зоната под веждите смятам да сложа един по-светъл матов нюанс от същата палитра. Днес ще работя само с нея. Ето това е цвят Peaches and Cream, този матов нюанс в ъгъла горе. Него ще използвам, за да прелея цветовете под веждата и за да изсветля тази зона. Сега на основния подвижен клепач ще сложим от един много интересен и харесван от мен цвят. Това всъщност беше една от причините да си купя и тази палитра. Знам, доста глупаво за един-два цвята, но пък така ли, че съм и слабост. Това е Candied Peach. Ето това прасковено, страхотен цвят с леки блестящи частици. И него ще положа върху целия клепач. Сега, след като сме нанесли основния цвят, смятам да използвам цвят Luscious, който ще сложим в центъра на клепача. Това е ето този цвят тук. И отново с плоската четка взимаме малко количество и го нанасяме в центъра на окото. Предварително може да намокрите леко, да навлажните леко четката си, така че цветът да бъде малко по-наситен. Ето виждате, внесохме съвсем лека светлина в центъра на окото. Сега продължаваме и с долния клепач. Отново по същия ред поставяме цветовете, с които започнахме. Почваме с цвят Pure. Съвсем леко количество от него ще нанесем на долния клепач. Ето този цвят Pure. След което ще продължим в ъгълчето на окото с цвят Charmed I'm Sure, малко по-тъмния, който поставих непосредствено след Pure. Днес няма да използвам очна линия. Ще използвам малка скосена четка, но тъй като за момент се оказва, че повечето ми четки не са тук, ще използвам ето тази малка плоска четка, с която ще нанеса съвсем леко тъмни сенки в основата на самите мигли, така че да създам по-плътен вид на миглите си. И ще използвам цвят Tempting от същата палитра. Ето този нюанс. Преминаваме към мигличките. Днес ще използвам спиралата Hypnose на Lancome. Тя беше с Грация, списание Грация преди няколко месеца. Почти не съм я използвала, сега ще използвам нея и ще сложа изкуствени миглички. Залепихме вече и мигличките, както виждате, те доста променят погледа, въпреки че са много естествени и нежни. Сега ще преминем и към веждите. Тях съвсем леко ще очертая. Ще използвам сета на Catrice. Знаете, той ми е доста любим. Сета им за вежди. Не полагам особено старание в оформянето на веждите ми, защото те са доста обемни и искам просто да ги подчертая и попълня, така че да ги изравня двете да бъдат еднакви. Друг съвет всъщност от мен е да използвате гребенче за срещане на веждите, докато ги попълвате и оформяте, тъй като така ще видите най-добре дупчиците или петънцата, които се получават, особено при използването на такива прахообразни продукти. Сега преминаваме към лицето. Днес реших да използвам ето този бронзиращ продукт от Dior. Dior Nude. Това е номер 002, тъй като съм доста светла, мисля, че чудесно пасва на моята кожа. Има и лек розов оттенък в него, така че бихте могли да го използвате и като руж. Аз предпочитам да го използвам като бронзант. Взимам малко количество от него и го нанасям в зоните около челото, скулите и нослето, така че да изглеждам сякаш съм целуната от слънцето. След като съвсем леко затоплих лицето си с бронзанта, ще използвам и ружа на Bourjois в цвят 41. Много приятен прасковен руж, който също ще пасва много и на цвета, който имам на очите. И с четка за руж съвсем обилно всъщност нанасям, защото ружовете на Bourjois не са от тези, които дават много цвят и трябва повторно да се нанася. Това всъщност е най-досадната част при използването на този тип ружове, че трябва да се нанасят обилно неколкократно и губите доста време при употребата им. Следващия продукт, който ще използвам, е последния, който ще нанеса върху лицето си и това е хайлайтера от Sephora. За съжаление не се предлагат в България, но пък аз имам възможност да го получа блед розов нюанс.
такъв течен хайлайтер, обаче мисля, че имат и бенефит. Идва ред на последната стъпка, това е червилото. Днес мисля да използвам едно червило на Formar. Стандартно червило, което вие може да намерите във всяка една дрогерия. Това е цвят 335, който ще ми пасне добре на цвета, който положих на очите. Няма да нанасям предварително хидратиращ продукт, но вие можете да го направите, ако вашите устни са доста сухички. Преди това ще използвам отмоливите за устни на Essence. Доста ги харесвам, в блога ми има ревю на тях. Мисля, че на около 6 цвята, така че можете да ги пробвате и са на много добра цена. Нанасяме молива и непосредствено след него ще сложим червилото. Това е цвят 11 in the nude. Това е завършения резултат. Надявам се да ви хареса. Аз лично много харесвам такива прасковени нюанси. Мога да ги използвам почти всеки ден. Лично на мен, според мен, доста ми пасват. Надявам се и на повечето от вас също. Ако пък желаете да видите други подобни грим предложения, ще се радвам, ако ме последвате в YouTube или пък в Instagram и Facebook. В Facebook съм доста по-редовна, там качвам различни грим предложения върху различни дами. Също така, ако имате някакви конкретни въпроси за продуктите, можете да ми и напишете, с радост ще ви отговоря, а пък всеки един продукт, който съм използвала, ще намерите под описанието под самото видео. Мисля, че това е всичко и до нови срещи!